Здравейте, здравейте, момци и моми, аз съм GMR, а това би трябвало да е епизод 24, поредицата ми на дрона наречен Inquisition, продължавам там, където бяха тръгнали. Ако сте чули един тон пиано, който звучи нещо сорта на тън, това е защото съм си сложил едно плъгинче, което ме уведомява, когато започна запис, когато спра записа, когато паузирам записа и така нататък. Сега, поне така се очаква да работи. Сега ще го паузираме, за да видим дали наистина работи, дали всичко е наред и продължаваме след секунди. Изглежда сякаш всичко е наред. Половина си работи и така. Добре. Сега ние ще експортваме ето тази част тук. Това ще дойдем тук надолу, ще вземем евентуално този кемп. И мисля да дойдем насам. Да видим какво се случва тук. Но тук има някакви баш инквизитори, които искат да ни дадат някакви ресурси. О! Браво, момчета, живи и здрави да сте. Тук има някакви яко работи. Парц, супер. Куче, убиваме го. Мисля, че изтървахме там каквото трябва да вземем от тук. Гледаме някъде... Аха, ето тук. Те търсят някакъв човек, а не е ясно кой точно търсят. Сега аз не мога да си спомня, това беше ли за търсенето за нашия Грей Уорден от единичката, или то беше на маса това. Мисля, че беше на маса. На Тела, мисля, че трябваше да търсим нашия инквизитор. Глуп си говоря, нашия Уорден. Просто се оглеждах тук и викам, добре, сега откъде се качиме. Няма, ще трябва тук да заобиколим. Нека си нагоре искам да отида. Ето тук, айде, почикам се, ето е. Добре. Какво става тук? Има ли някой, няма ли никой? Оп. Тук има някакви работи. Почитаме малко, Гледа. Супер. Тук, къде е? Нещо има тук за взимане. Тук трябва да се качиме горе. Добре. Оп. Първо да събираме какво отиде да събираме. После документите. После важните неща.
Може да търсите Алистър. Looks like several wardens were traveling together. Така излиза. I think the Inquisition could benefit from this. Сега се чуда, Алистър ли търсят или някакъв друг Грей Лорден, или нашия Грей Лорден от единичката. Защото ако питате мене, ако има някой Грей Лорден жив, който може да спаси Грей Лордените, това е Хиро Ферелда. Даже ако питате мене, той е човек, който трябва да спаси цялата игра. И в четворката да цъкаме с него, ама не да я бъде тази май. Въпреки, че не е много сигурно. Сега не си спомням, мисля, че действото в принцип се развиваше ще се развива в ролева четворката. А може и в Интер да беше. Така че това по-скоро означава надали матко. Надали ще е с нашото момче. Но надеждата умира последна, както са казали хората. В крайна сметка на печалата абсолютно нищо не му пречи да отишли до Винтър. Ние не знаме къде е тръгнал. Или пък имахме някаква представа в края на играта, в крайна сметка. Ще разбера. Тук е по... Някаква сложна схема трябва да се направи. Добре. Аз бих казал от тук. Тук. Тия двете са тук само за да ни объркват. Така. Добре. Тук реално важното е да видим откъде е най-подходящо да тръгнем в тия съзвездия. Защото по някой път е важно да тръгнем от место с много пресечни точки, а по някой път трябва да е место, където няма такива пресечни точки. Тук дали събрахме всичко? Да, изключим ето това. Исках всичките да спама.
Оп, те ще изтървахме. Че, не изтървай тука велики лудове. Тя 6 голд, кой ти ги да? Аж колко нищо не мога да си купим с тях. Абсолютно. За 6 голд в тази игра сигурно и дъвки не мога да си вземе. Насам, поева, съндък. Добре. И задънена улица. Но важното, че съндъка прави нещата готини. Оп, как се спортваме. Да дадем аутоатака и вместо да тръгнем напред, герой ще ни се спортваме за яката работа. А така, запали това. Факел. Найс. О, тук има още неща да събираме. Още по-найс. Добре, това изглежда като някакви джуджешки такова останки. Някакъв темпъл да речем, нещо от сорта. Знам ли. Сега обаче, ние трябва да дойдем. О, ние сами имаме бая път. Въпросът е да се портне от тук насам ли слезем или от тук? От тук да слезем, така, Айде от тук ще слезем. Да видим нещо по пътя, мога да има готино. И да не вземе да изтървяме нещо. Хубаво е по принцип да разкриваме цялата територия, т.е. всичките територии да открием и разкрием, за да може евентуално, ако има някакви задачки по тях, да ги изпълним. Ей, тупа. Какво не скачи? Прома. По-скоро лъцки. Абе, има някакъв шанс, добре. Оп, добре, скачихме се. Какво става тука? Това май не е свързано с греворените место. Май. О, пияне! Пиянето го взимаме. Това е яка статуетка. Ето вижте, това примерно, тази част, примерно тук, не беше от тези, които са ни задачки, щяхме да го изтървем, ако бяхме на другата страна. Моли, тук ще боли. Аз че не. Че се прибихме. Както гледам, от тук трябва да скачиме. Сега трябва да видя нещо. О! Добре, не исках да видя. Просто си мислех за кръв и за полшени и заради това го изпих. Това, което исках да видя по принцип, е дали ако се смена фокуса върху някой от другите ни герои, нашето момче ще пиене полшен, защото аз искам да го държа точно горе-долу на толкова кръв, колкото беше в момента. Айде пак с тия телепорти при аутоатака. Ева. Добре, я видим откъде ще миш. Това е на аутоатака в момента.
Окей, да, добре. The one with the extra armor must lead the pack. Solus doesn't fear spirits, Vivienne. Why do you? Your apostate friend did not benefit from formal training in a circle. Дали са The мъдотостите. circle makes you afraid. Are the demons stronger there? The circle taught me the tricks demons play to gain the trust of any mage foolish enough to listen. Solus seems to trust you. How long before you turn on him? Solus is my friend. Изчакам само But се you'd like да to be изговорят. more, wouldn't you? You could be together forever if you possessed him. Is that not truly what you want? A body to claim your own, so you never have to return to the Fade? I can't return to the Fade. Sometimes I wish I could. Да. Иска да ги изчакам, защото не бях 100% сигурен дали това пък няма да хвана нещо да прекъсне разговори, ако започне да затваря пещерата. Сега тук, това да се качваме нагоре. Това го убия, ще го убия, че сме пичове, ще го убия. Вичи, ние сме готини хора. Чакай, че се прибиваме като някой куче, усеща нас. Добре. Тук има нещо да се събира. Не, но важното, че то, където беше на количката, трупа му стои по долу естествен начин. Хайде, опа, можеш, аз вярвам в тебе, брате, Братле, вярвам в тебе, братле. Добре, вярвах в тебе, братле. Вярвах, ти ми изложи. Аз си тира. Опа, тук имам много неща да събираме. Е, така ми харесва. Стига някъде и Warden Commander Patch. Good find. This belonged to the wardens. Продължаваме да търсим неща на ордените тук. И тук някъде също трябва да има. Оп. The wardens have abandoned these camps. They're looking for someone. Alistair, perhaps? Абсолютно е възможно, но не е ясно. 100%. Това, което ни направи впечатление е, че намерихме значка на Warden Commander. Алистър не съм сигурен дали е станал Warden Commander, но ние със сигурност сме били Warden Commander. Въпросът е защо сме си изоставили значката, ако е била наша. Може би сме забравили, може би сме влезнали в някакъв бой, който ни е принудил да се махнем оттам. Сега отиваме на сам. Не,
Добре. По-скоро ще дойдем насам. Насам. Включението насам ще е големо. Ама не, айде първо ще дойдем на тук. Мисля си... Първо на тук, но няма да е лошо да вземем пари за да се случи. Нали? Или няма много смисъл. Май ще хубаво да го вземе. Първо ще пробваме без него. Мисля си, понеже тук, където отиваме сега, има шанси да не можем да продължим напред. Да е затворено... Пещера ли се води? Темпъл ли е? Какво е? Да е затворено. И трябва да го отворим през Лортейвала. Въпросът е, че нямам спомен. Дали първо трябва да дойдем до тук да видим, затворено е, значи трябва да изпратим хора да го отворят. Това место. Май баш така. Ще стане? Да. Мисля, че няма да можем да влезем тук. Пълим един поглед тук отстрани, но... Да, като цяло... Да, от тук се влиза. Добре. Помних си, че тук е запечатано. Просто не бях сигурен дали сме го разпечатали през Лортева или не. Добре, ми се беше показало на картата. Така. Сега дойдем насам. Тук мисля обаче аз да използвам нашето верно животно, каквото и да е то. Защото с него ще се придвижим все пак по-бързо. Рядко намирам смисъл да го използвам това животинче, но тук ще ни помогне много. Има една територия, където трябва направо си го язним, няма как. Сега обаче тук теглото изкачване. Аре! Бала вече няма да тупаме. Тук си има някакви орденчета, я слезнем да ги видим какво става. Дадете момчета. Това не мога да съберем, ли? Не би сме събрали по-рано. Къде са работа? Да. Много неща ми трябват. Искам да имам криле на дракон. Това какво е? Желязо ли? Съмърсъл е това? Не. Бабо Мецо. Защо ти така си лошо към мене, а? Физиката малко на тази игра на моменти много ме дразни. Трябва да си признава.
Тия пускане надолу, това бутане в никакви незначителни камичета. На моменти, ето като например тука. Доста ме дразни. Това предполагам, че е заради тъпия енджин. Като Frostbite, не ме разбирате погрешно, Frostbite е перфектен за игри като Battlefield. Но нещо за RPG-тата... Nope, батко, nope. Не става. Вярно, че това все пак е първата игра на BioWare с този енджин, която са направили, но Mass Effect Andromeda бих казал, че са подобрили много нещата. И въпреки това пак енджина нека си не се усеща правилно за RPG-та. Не, от тук ни е пъти, така ли? Тук има някакви даркспонски тунели, може ли? Обичаш, да си ли готова? Аз нямам също шумана за него. Аз опитвах да му не правя дебелър, ама нямам мана за дебелър. Секунда. И Behavior Healing 20%. Даже по-скоро на 10%. Защото разликата между 20 и 25 не е много голяма. Тъй като ние ще удържим между 50 и 25% с повечето време. И трябва да се аутохилва само и единствено, когато е под 10%, вече към критично, когато ти атешата. Критично ниво. Просто не искаме аутохилва. Най-така. С най-добри чувства казано. Искаме някакъв компютър да решава кога да ни хила. О, тук имаме черпиньо. Аз не знам, гледам хора, които са цикали играта на конзоли и там... My dear, your pet is speaking again. Do silence it. Inside, Marquis Alphonse. I do hope Duke Bastien puts out the lights before he touches her, but then she must disappear in the dark. Gown tight between my fingers, cold all over, unacceptable. Wheels turn, strings pull. He hurt you. You left a letter, let out a lie so he would do something foolish against the Inquisition. A trap. Inquisitor, as your demon lacks manners, perhaps you could get Solus to train it.
И имам ръсницата долна. Да, Сол ще ти каже всичките малки тайни, усещам аз. Обаче да видим къде беше руната тук. Да, руната мисля, че беше ей тука или ей тука на тази стена. Може и малко по-назад да беше. Ще видим. Значи първо да вземе череп. Ако говоря малко по-силно това, защото нищо не чувам от... Трето къде е? Защото нищо не чувам тук от този водопад. Не, малко гъбки. Малко такова. Още малко от това. И салатата е готова. Като намеря някакви дарк спомощи ще вземе и месецето. Паячета. Бей. Но, ето месото. Ето месото, ето месото за скарата. Това ще яде пашко тази вечер. Още чувам някъде нещо такова на цвърчили там по звуци издава, не съм сигурен. Опа. Отвори се сезами. Не можеш па сама сега. Значи това магиостите са много разглезени. Не можем сами да свършим тук цялата работа и да убием всички години на света. Мога ли такова нещо? Единственият такъв магиосен свестен беше Хол, който трепеше всичко наред. Това цвет е помирал, не съм сигурен, но май за първи път го събираме. Не ми е направо впечатление до момента. Това какво са? Три червените неща? Някакви мървоци. Викам, че ще сме изтървали да ги събераме. Добре, къде беше това? Къде тук трябва да е? Бе. Викаме, къде да отиде тази руна? Найс, джигили. Тук паяк се трепе с Дарк Спон. Ще ги трепе на всичките... Не шанс да дишат. Тук има още... няколко такова... Още 5... жарда. Въпросът е къде да ги вземем, откъде да ги вземем ние. Шардове. Яко! Стол пак къде се бъгнае, много пусна. Аре, си скапане факел. Може би насам не сме играли.
И насам не сме идвали. Това ме викаме кончо като гончо, който е всичко друго, ама не и кон. Факт няма пускане, няма как да го изтървеме. Пробваме да дойдем насам. Май нагоре не можем да се качим така, като гледам. Май, може и да може. Не, тук не може да се мине. Добре. Ето това не е пътчето. Няма друго. Ама мец там стои, обикаля, иска да яде рибка. Джабаме през водицата, измиме, ще я кажа, копирка на това, като гледам с си крака при него. Дюланчета. И после ще ги правя една местна салатка. Може би от тук нека си така виждате. Скачим горе. Аз въобще да съм сигурен дали можем да скачим горе. Имаме някакви неразкрити територии. Може би е така от тук да се спусне насам. Гледам тук по-надолу не може да се мине. Сам не може да дойдем. Има ли някакви неразкрити територии всъщност тия? Това е много интересен въпрос. Колко от колко територия сме разкрили? Мога ли да хвърлим един поглед? Значи какво? Има малко неразкрита територия. Ето тук, както гледам. Ето тази част тук. Е един остров, който сега не можем да отидем при него. Ами добре. Поне да знаем, нали, да не си губим времето, не е заради друго. Да не обикалям допълнително. Значи най-вероятно някъде тук ще е череп. А може и тук все пак да е, така че айде да дойдем насам. От тук ще дойдем насам. И това тук ще го обиколиме и с това ще получим тази територия. Ще я кажа епизода, ама епизода по-скоро още няма приключване. Ето, тук някъде можем да ходим да скачиме. Може би. Не. Бъркахме посоката. После си вземе някакво друго животно да си язде. Само ако се сета, бе. Това е местото. Повече от това
Съм сигурен, мога да ходя направи. А проверим безкончово кругончо. И по тази пътека да видим къде ще ни изкара. О, тук има някаква пещера. Интересно. Да я дип сталкерско. Готино. Търсенето на черепа, какво намерихме, а? И сега такова в търсенето на черепа. И излиза такова снимка на Бошков. Когато по-време дай как се вика. Нема пускане на този факел, ей! Прощавайте за свирването. Прощавайте, надявам се да не съм ви унищожил ушите. О, Бошко, какви ги говоря аз, бе, бата? Остана. Влезна Бошко в тиквата. Тата не ще да пусне факела. Аре, пусни, че ме дразни вече. Почвам си представя такъв на военната маса, такъв стои пак с факела и свети. Ето тука. Ето тука се язни, бе. Айде, тръгваме. Айде. Ге. Yeah. А как беше командата за назад? Нека го знае да драсне. Виж, беше еса, не съм много сигурен. Череп няма тук. Търся череп, там череп, няма череп. И добре. Айде, спортове тука. Какво? Тук казва, че трябва да има шарт.
Опа. Със сигурност трябва да има още един череп някъде. Въпросът е, той най-вероятно при дракона. Като отидем при дракона ще мога да вземе. Най-вероятно точно така стоят нещата. Окей. Аз се бяха от тук. Само загубихме време. Така, ние тук сме били в Крествуд. Има ли нещо за правене тук? Квест 1 от 2. Отиваме си вкъщи. Отиваме си в Skyhold. Ще раздаваме тук набързо някакви задачки. Добре. Пак я го няма. Отървахме се. Инквизитор. Да, им някакви задачки. То май не останаха по момента задачи. По-скоро някакви неща да ходят да търсят ресурси, може би. Имаме поне предимно това нещо не става. Но, може сега на Storm Coast да можем да отключим местото, където не можем да ходим. Да, били да отключихме. Ама така стана. Добре. Браво. Ресурси. Пак ресурси. Това е свършено било. Ресурси. Това пак май са ресурси. Ресурси. И да, те не останаха само около ресурси да събираме. Добре. Тук. Darkspawn have been driven back on the Storm Coast. Let us pray they do not return. Айде да дойдем тук, в тази територика, да я разгледаме. Не сега. Тях ще ги изпратим очевидно да събират някакви ресурси, защото няма какво друго да накараме да правят. Let us begin. To work? След това, още не всъщност. Сега това отиваме да си направим един инвентар менеджмент. Знаете ли, всъщност можем да сложим при края на епизода тук. Не съм сигурен колко време от него се е минало. Сега ще фървим един поглед. Фървим един поглед. Паза. Добре, има още доста време. Няма нужда да бързаме, значи продължаваме си цъка. Просто не бях сигурен колко време се е минало, имам чувство, че се е минало малко повече. Но оказва се, че не е баш така. Сега, какво правиш ти, бе, приятелю? Добре. Тук имаме някакво двойно оръжие.
като ние и Iron Bull сме единствените, които използваме двойно оръжие тук. Просто това двойно оръжие е колко по-добро от старото двойно оръжие. Що се отнася до демидж, достатъчно. Cold Resistance, супер. Добре, резистънс с всички видове демидж, без физикал. Окей, харесва ми. И тази брада много ми харесва, но това също ми допада. Ще му сложим. Това се отнася до стафове. Това се отнася до стафове. Този стаф по-скоро ще го продадем. Така. Ще го запазиме. О. Някакъв симпатиарски щит. Да видим какво има Касандър като щит. Ще го дадем на нея. Другите неща, като изключим този лък, можем преспокойно да ги продадем. Що брата би се запазил, маре? Няма. Като броем какво сме хванали. О, хванали сме някакви шлемове. Даже и ние най-накрая можем... Че съм сигурен, че искам да си сменя шлема. Тия боички мога ли ги промена? Трябва да проверим. Всъщност... Всъщност... Айде, вземи ти този шлем. Вземи. Ще ги продадем. Защото се отнася до аксесуарите, какво се случва. Така, има някакво нови пръстенчета. И няколко амулетчета. Мисля, че имаше един човек без амулет. Може пък и да се бъркам. Още както гледам, се бъркам. Добре. Charging Bull. Ние имаме Charging Bull. Просто, че май нашите пръстени в принцип са си по-латини. Помпел. Ние вече не използваме Помпел Страйк, знаете ли. Така че Charging Bull си осваваме. Rampage. Rampage. Аз съм много сигурен дали Rampage за нас. Сега ще фърлим един поглед. Тъмно, защото искам да видя пък и кой използва Помпел. Така, Помпел къде е? Помпел, може би Aramble да използва Помпел. Rampage. Rampage, откъде ли е? Тук със сигурност се използва Rampage. Има ли някакъв шанс? Тук къде е Rampage? Но не, тук са Devour, Drown, Rage. Няма Rampage. Change. Bodyguard. Колко делите Rampage? Проверка. Но знам, нещо си проверява.
Rampage. О, боже. Да. Окей. Тотално изключи да го погледна това. Ами ще сложим и Rampage, значи. А помпела. Да видиме. Iron Bull, какво сме отдигнали. Той помпел няма. Той всъщност нищо няма. Ние нищо не сме надигали на него. Ние него можем да го развием еквивалентно като нас, само че той няма рибърс по мене. Ще му сложим на него това. Сега ще му дигаме помпел. Сия. Топ. Това Counter-Strike го продавам. Все забравям да си направя експеримент с него. Махам. Първо броните махаме. После всички тия глупости. Лоу-файс ще го запазим, въпреки че за сега нямаме герой, който да може да го прави това и не съм сигурен, че ще имаме такъв. Не мога да си сме на боичката на децето по дяволите. Така. Сега мисля да се разходим в вътрешния екип и да говорим с нашите хора. Ще говорим за Джозефин и тая, които са тук в And what else did Lady Forsythia say? близкото That околе. she'd rather drown herself than help the Inquisition. Anything else? She said she'd have us flogged alive if we allied with her brother. That does sound like her. Cheer up, Josie. We at least have her attention. You always do find the brighter side of things. We are in the midst of cementing an alliance with Lady Forsythia of Nevada, your worship. Супер. It's become a somewhat delicate task. Нейните заплахи нямат никакъв смисъл. She'll have us flogged alive? I believe she meant flayed alive. Her ladyship tends to confuse metaphors when she's excitable. I dissuaded her from sending soldiers when she learned we'd struck an accord with a brother she's feuding with. Lady Forsythia simply employs a colorful manner of speech. Да я извиняваш. Do you always apologize for bloodthirsty nobles? It's the usual showmanship expected from those in power, Inquisitor. Nothing more. But I confess I do miss my staff from the embassy in Antiva. It was always useful to discuss the day's visitors with them. Обсъдили сме. I have time. If you'd like to review things with me. I wouldn't wish to impose. На If it were imposing, I коле. wouldn't have offered. Well, I admit there are a few potential alliances it would be good to discuss. Right on the parlor floor, in front of everyone at the soiree. Who does such a thing in front of their guests? The Duke of Kellington, apparently. And then there's Cole's lurking. It frightens our guests half to death. Lord Gennard still won't respond to our letters. And Sarah, can she not find a single overshirt with that mustard taint on it? Then there's Dorian. The man refuses to take anything seriously unless it suits its whim. Not to mention... Oh goodness. Have we been here an hour already? Не си мислех за това. It went by so quickly I didn't even notice. You're far too polite. I didn't intend to go on for so long. You must think me quite the gossip. Да, мисля, че си забележително. It's
Spending time with such an engaging woman is never unpleasant, Lady Montillier. Goodness. I'm glad I haven't wasted your day. Well, I've taken up quite enough of your time already. Until next time, Your Worship. Ще бъде джегеда-джугеда. Джегеда-джугеда. О, що ме стресна. Еха като това бабаит тук. Тук мога ли се изметка, не така нещо? Що да може? Добре. Не може да се изметкаме така. Добре, поговорихме с тея, а сега ще поговорим с Варек, защото той е тук в този коридор. С този пич не съм сигурен, можем ли да говорим? Do you have any insight into the stories these tiles are supposed to depict? Tell you what, you finish one and I'll write it up. Who better, right? A good dwarven perspective. Another time. Best of the vein, Inquisitor. Интересно. Варик, мой човек. Има въпрос за Холк. I've read your tale of the champion, and I have a few questions. That's a pretty common reaction. Go ahead. Няма значение, брат. Carry on. Need something? Разкажи ми за червения I want to know more about лириум. Red Lyrium. I'll tell you what I can. Така. Защо темпларите го приемат? What could the Templars want with it? In Kirkwall, just having the lyrium idol made Knight Commander Meredith impossibly strong. Before it turned her into a lyrium statue, anyway. Maybe they thought the power was worth it, or maybe they didn't know the consequences. I think that's enough on Red Lyrium. Yeah, not really my favorite subject. Дай го. Need something? Пак искам I want to да know го more разпитам. about Red Дали Lyrium. нали ще се отключи долната Tell you опция. what I can. Как по-точно повлияе на хората? I've seen it infect people like a disease and turn them to lyrium. How can it do that? That's a good question. To tell the truth, we don't really know what that shit can do to a person, and I don't want to find out. I think that's enough on Red Lyrium. Yeah, not really my favorite subject. Need something? Имам лично въпрос. Can I ask you something, Varric? You want to talk about me? I'm flattered. Also inclined toward extravagant lies. Thanks, Varric. No problem. И последно да видим Need something? да ми разкаже What за can you tell me Корифис. about this Corypheus? I'm not exactly an expert, but ask away and I'll answer what I can. Как го открихте? How did you first encounter him? A few years back, I was dealing with some trouble from a Carter clan that went rogue. They were sending assassins after the Hawk family. We tracked them to a rune in the Vimarks. It turned out to be a trap. Once you went far enough into the rune, there was a magic barrier that kept you from going back. The whole thing was a prison the Grey Wardens were using to hold what they thought was a powerful darkspawn. Защо просто не са го убили? I've never heard of wardens locking up Darkspawn. Why wouldn't they just kill him and be done with it? I don't think they could. From what we saw in there, Corypheus can control Wardens somehow. They couldn't attack him. The Wardens locked... И така, един краш по-късно се връщаме в втората част. What can you tell me Да about this видим докъде сме Corypheus? стигнали с разговора Not с exactly an Марек. expert, but ask away and I'll answer what I can. Как сте го How did намерили? you first Това encounter ще го пропуснем. They were sending a sat. It turned... The whole thing was a prison the Grey Wardens were using to hold what they thought was a powerful И от тук darkspawn. ще продължаваме да си го разпитваме. Защо не сте го убили? I've never heard of wardens locking up Darkspawn. Why wouldn't they just kill him and be done with it? I don't think they could. From what we saw in there, Corypheus can control Wardens somehow. They couldn't attack him. The Wardens locked him up because there was nothing else they could do. Какво е той? He looks like some sort of blighted creature, but he speaks.
What is he exactly? The wardens who imprisoned him thought he was just a darkspawn. But you heard him ranting. He claims he's a magister. One who assaulted the Golden City, what, more than 1,000 years ago? It seems crazy, but if he's telling the truth, he's one of the people who caused the blights. Така че той би трябвало да е мъртъв. You and Hawk both said before he was supposed to be dead. He was dead. We killed him. The only way for us to escape the prison Corypheus was trapped in was to go through him. We weren't going to just leave the door to his prison open behind us and hope he was dead. We made sure. All right, I think that's enough about Corypheus. No problem. Така, сега да се върнем към масата, защото там, колкото си спомням за последно, нашите мили съветници бяха свършили с техните задачки. Така. Я видим тук са. Кой ми дава хиляди пари, кой хиляди материали или ще ми се изплюят в лицето. Я видим. Това е зле. И това не е добре. Като цяло кофти работа. Айде, идвайте тук. Те да събираш пари. Сега ти отиваш да събираш пари. Let's see what we have. Ти отиваш да събираш 1000 лева, 54 минути ще събираш лева ли, бе, бата? Леле. Като нямаме други задачи, ги изпращаме за ресурси по-добре, отколкото абсолютно нищо да не правят. От друга страна, като гледаме колко много ресурси в кавички много акумулират, малко не си служава загубата на време да дойдеш до масата. Така, имам личен въпрос. Какво и какви... Чакай, така да започна. Разкажи ми за Антива. Кой е начало на Антива? Who rules Antiva? Officially, the Principality of Antiva is governed by His Majesty King Fugelno II. In reality, Antiva's merchant princes rule the country in everything but name. Quite loudly, I might add. Това опит от първо лице ли? What sort of dealings did you have with these merchant families? As ambassador, I attended Privy Council meetings in a mediatory capacity. May I just say, one has never heard an argument until they've sat in on 15 princes howling down each other's tariff suggestions. Как нещо ще се върши там? That sounds more like a mob than a meeting. It's all a part of life in Antiva. Our traditions value passion and romance, a certain exuberance of style. Екзуберант, не съм сигурен какво е, но ти не си много екзуберент. Are you positive you're Antivan? I can be most exuberant when it's called for. Just at the right moments and in a proper fashion. Might we speak of something else? Да, бе. Кажи ми за Антия. Какво е да се живее в Антия? What's the land like in Antiva? The settled areas are quite lush. The vineyards run as far as the eye can see in some places. Antiva city, however, perches right up against the Rialto Bay. That's what I miss most. The sea crashing against the maze of the docks. Ти си прекарвала време там? I have difficulty seeing you wandering around a trading port. Everyone in Antiva city spends time by the ships, my lord. The finest restaurants and poets all make their habitation by the sea. The waterfront's never still. Lanterns are lit along the promenade no matter what the weather. Липсва ли ти Антия? Are you ever homesick? Occasionally. Не, всеки... When the breeze stirs the trees in the garden, I sometimes pretend it's the sound of the surf. Do you know, I even miss those terrible squawking birds infesting the harbor. My youngest sister used to throw whole loaves of bread to the gulls. Silly thing. Всеки като прекара известно време извън дома си, извън родния си
край става носталгичен. Какво е имането на твоето You said the семейство, да го кажа? Montiliers used to run an entire trading fleet. What happened? There was a scandal in Val Royal more than an age ago. The Montiliers were forbidden from trading with Orlais. Our personal fortunes never quite rebounded. Преди цяла година? Does anyone in Orlais even remember what that scandal was? I doubt it, but the injunction persists. What exactly happened? An affair with a minor lord. Perhaps. Most other details are lost. Чакай, дори ти не знаеш. Are you saying your family's livelihood was ruined because of a love affair no one even remembers? Essentially, Orlesian politics are full of these unhappy little missteps, Inquisitor. Добре. Какво е твоето минало с Лилиана? You haven't really gone into detail about how you know Liliana. We met... let me think. We met the last few years of my schooling, but we became friends after I became ambassador to Orlais. It seems terrifyingly long ago now. How exactly did you and Liliana reconnect in the Inquisition? Лилиана е My намерил. family had been overcharging a merchant we traded with for months. Our name carries a great deal of trust in Antiva. I spent weeks arranging a string of favors as suitable recompense. Apparently satisfied, the merchant extended me an invitation to her estate. Liliana greeted me in place of the merchant. Но начинът е такова. Да те тества. Начинът I те тества. assume the entire problem was some form of trial. You assume correctly. Liliana claimed she needed someone of painful integrity for the Inquisition. I accepted, once she finally explained what it was. И все още ли сте приятелки? Do you remain close? Yes, but she's grown so much more distant than the outgoing woman I met in Val Royal. Liliana used to wander the Orlesian courts, singing the sweetest songs, charming the greatest wits. Now she collects secrets and takes risks that would make empires tremble. I worry, but she will not hear it. Говорите си често. Does Liliana confide in you? She enjoys revisiting our more disastrous adventures. Liliana used to concoct the most ridiculous plans. Run if you ever see her with a twine ball, a measuring stick, and a handkerchief. С белезиците не съм сигурен, че трябва да се бяга от тях. Какво е твоето семейство? Tell me about the Montiliers. Разкажи ми за него, да. Well, my parents are alive and in good health. Bravo. They live in our estate in Antiva City. Of my 4 siblings, most attend to the running of the family vineyards. That reminds me, I must ask someone to make sure Yvette attends the spring reception at the palace. My youngest sister has no head for social engagements. Защото ти го организираш. Why are you overseeing your siblings' social lives? It's Antivan custom. After a certain age, the heir apparent runs the family's estate to prove they're worthy of succession. If you're unfit for the task, the heads of the house, usually one's parents, may decree a new heir. Тогава какво правят главите, What do така да го these кажа? Antivan heads of the household do if they don't run it? Главите на They семейство. work and provide guidance. I've taken advice from my parents. Well, mostly mother. Father's more of an artist. It's rather gauche, but we never can dissuade him from running his own salons. Between him and my siblings, mother is looking forward to my taking over the estate. Това звучи изтощаващо. Between that and the Inquisition, when do you ever rest? Delegation helps a great deal. But managing the estate is my duty. As much work as it is, I will not shirk it. Звучиш настървена. Да, Is настървена. running your family's estate that important to you? I'm responsible for their welfare. A Montilier never shuns their familiar duties. По-скоро отдадена, но Taxing настървена as върши работа. those duties can sometimes be.
Може би семейството може да помогне. Maybe your siblings could help lighten your burden. You don't know them. But Lorien in charge, or Antoine, or Yvette? No, truly. It must be me. Къде си израснала? Where were you raised, Josephine? I was born in Antiva City, but when I turned 15, Mother declared I'd attend finishing school in Valroyo. But I bawled into her skirts the day I had to leave. Това... Не съм изненадан. I can see that somehow. Admittedly, I may have been a trifle sheltered, but my mother only wanted the best for me. Living in Orlais was an education in itself. На какво приличаше това училище? What did you learn at this finishing school in Valroyo? Among other things, mathematics, rhetoric, poetry, history, logic, and a great deal of etiquette. I still remember Madame Beventir's switch on my knuckles when I forgot the basic tenets of Nevaran dining customs. For a dowager approaching her 80th year, she had quite the arm. Помниш ли за Орлей? How did the younger you like Valroyo when you arrived? Have you ever stepped into a new city and felt the buildings couldn't possibly be real? That was Valroyo to me. So beautifully foreign. I gaped at its spires for months. Хареса ли в Антива? Does Antiva City have nothing that compares to Valroyo? Antiva City is a jewel among the capitals. But I did not appreciate that before I traveled. There are multitudes of places I'd like to see. Saharan, the Anderfels, whatever lies past the Amarantine Ocean. Let's speak later. Goodbye. Така... Жозефина е готова с нейната задачка. Всъщност... Тя ще бъде... Тоест, тя свършваше нейната задача за 10 минути, ако не се бъркам, а те за 13 минути, така че нещо за репортуване. We've gathered many favors among the nobility. They will be gently reminded of this. Как са ни Any visiting гостите? dignitaries I should watch out for? Lady Drummond promised a visit. She has useful resources if we can get her to set aside her games. What are her politics? Oh, no, I meant actual games. Chess, cards, dice, little boards with carved idols from the winter. She made me play that with her for 8 hours once. Steer her towards cards if she insists on a match. A pleasure. What do the people make of us? We've gathered many favors among the nobility. They will be gently reminded of this. Ами, какво мислиш Any за thoughts нашите on the people съюзници? here? Аз сега да видим Who какво did you може, mean? какво може да разкаже за нашите хора тук. Нека говорим първо за нашите войни. Blackwall. What do you think of Sir Blackwall? Sir Blackwall seems as loyal to the purpose of the Inquisition as he is to the Wardens. His travels must have taken him strange places. I wish he'd speak more about them. Пак. Iron Bull. The Iron Bull has had to have made an impression. He is a loud, unapologetic accident merely waiting to happen. I Нищо do ново wish he'd от stop тука. daring poor dignitaries to outdrink him. Ами за Касандра. I was thinking of Cassandra. Seeker Pentagast is a princess of the Kingdom of Nevada, although that barely seems important to her. Надях She се да was се... not interested when I asked if we might make use of her royal relations. Still, the Inquisition would not have formed without Cassandra. She's an extraordinarily driven woman. Надях се нещата да не се повтарят, но Commander очевидно Cullen ще came се to mind. повторят. The commander is an intelligent, cautious man. I'm grateful he's in charge of our standing army. Still, he does sometimes resemble the man with a hammer to whom everything appears as a nail. Така. Тъй като вече всичките ни компаньони и хора, които ще спираме се тук, сега ще я разпитаме, тъй като не съм 100% сигурен дали сме питали за всеки по-отделно. What's your impression of Solus? I suppose I should be wary of an apostate, but our elven mage has conducted himself with the utmost propriety. And he has the most fascinating stories. Вивиен? What do you think of Vivienne? We've met a few times before at court. She remains a truly accomplished player of the game. So long as her interests align with yours, Madame Vivienne will be a most valuable ally. Just
Do keep her on your good side. В принцип не я харесвам, Вивиан. Дориан. You must have an opinion of Dorian. Who hasn't? The man could cause a scene standing quietly in the center of an empty room. Still, I do believe he has your best interest at heart, for all that he delights in mocking them from time to time. Питаме за нашите рогове. Сера. I'd love to know how you and Sarah get along. I know she extracts gossip from the servants, and she keeps prying into things. Sarah's ability to vanish whenever her mischief's discovered must come in handy, however, I'm sure. Варик. I was thinking of Varric. Oh, I could listen to his tales for hours. He actually let me read a chapter of his next book he's writing. Yay! My friends would be sick with envy if they knew. It's excellent, but a bit different from his past works. Only 3 beheadings so far. И последно Кол. Cole, actually. Who? Oh, wait, you mean the quiet young man? How strange. I'm sure we must have talked, yet I can't recall what we discussed. Добре. Let's speak later. Farewell. Вече сме сигурни, че сме разпитали за абсолютно всички наши компаньони. Което явно се случи за втори път, защото мисля, че преди сме разпитвали всички компаньони. Разговорите със сигурно са ми познати. Надях се, нали, някой компаньон все пак да не сме питали нищо за нея. Обаче май не е баш така. Още ще бачка цели 50 минути. Тук е моля ли да ме съпераме. Така от орлени някакви неща. Има нещо за събиране тук? Няма. Добре, значи... Значи, изпращаме тука. Let's see what we have. Ето тука. Inquisitor. И имаме ето тука. Не попътува малко, както се вика. Ще използваме Касандра. И отиваме директно, директно отиваме в Старокралство. Така, взимаме си старото парти. Като този път мисля да вземе Сола с нас обаче, малко да разомразиме. Здрасти! Inquisitor. О, The тази workers маска are е almost done въртителна. building a lift to the deep roads. No darkspawn trouble yet, but the earthquakes have been brutal. I was told to meet a shaper, Volta. She's waiting below. You won't see an Orzammar dwarf on the surface. They have rules about that. Направо, дате грозотия. Така. Разкажи ми за тези земетресения. How many quakes have there been since you arrived? At least 3 big rumblers, and the aftershocks are nothing to sneeze at. My feet miss solid ground. Как са мините за Лириум? Josephine's report mentioned several lyrium mines were damaged by the quakes. You'll see what's left of this one on your way down.
From what I hear, the other mines are barely holding together. Няма Darkspawn на повърхността. So you haven't seen any Darkspawn up here? I sharpened my arrows just in case, but they never showed. I'm okay with that. Ти харесва Орзамар? From your tone, I'd guess Orzammar isn't your favorite place. I don't have an opinion. Cloud gazers like me aren't allowed in the city. The lift's ready for you. Айде, сти заедно, биеме, години. Пали. Try not to shift around, and keep back from the edge. It's a long way down. Определено. Always wondered if I'd die down here. You're not dead yet. The day's just starting. Dwarves cannot dream, yet they devise the most fascinating inventions. Not all ideas come from the Fade. True, but these designs must be inspired by something. Palms calloused, clutching, clawing when the dust came. The miners. The stones were angry. I didn't think stones got angry. Някои камъни може да стават ядосани, ти да знаеш. Magor, Novrik, your names will not be forgotten. You must be Shaper Volta. A trustful Inquisitor. The Shaper it welcomes you to the deep roads. Така. Защо си в сенките? You look as though you're hiding from something. As a citizen of Orzammar, even a glimpse of your sky could cost me my position and render me castless. Разкази ми за шейпрейтите. What does a Shaper do, exactly? We chronicle the life and times of our people. You're historians. Also scholars and genealogists. Shapers preserve knowledge in the memories, an archive in Orzammar. We record memories in Lyrium to ensure they never fade. We must be meticulous in every detail. Самичка ли си тука? Are there others around? There's nothing to be done here but account for the dead. The rest are deeper into the roads. Our situation has worsened since we contacted Skyhold. The quakes collapsed this mine and shattered a seal, keeping the Darkspawn at bay. The Legion of the Dead hasn't been able to mend the broken seal, and we can't afford to lose any more lyrium. Мините толкова ли са важни? What will happen if we lose more lyrium mines? The surface needs lyrium for all sorts of magic. The Inquisition more than most, I understand. And Orzammar's economy relies on the lyrium trade. Without it, there will be chaos above and below. А защо повикахте Инквизицията? Orzammar deals with Darkspawn all the time. Why request the Inquisition's help? The Legion isn't prepared for this level of disaster, and the Grey Wardens haven't answered our calls for aid. Any threat to the flow of lyrium requires immediate response. The Inquisition is the only force we can rely upon. Окей. Колко мъртъв вика е този легион? Колко мъртъв този легион? I trust this Legion of the Dead isn't actually deceased yet. Not yet, but they are ready to die. То камък ще ни присмечка леко. Apologies for pushing you. I fear the Няма damage проблем. that tremor caused. Follow me to the Legion camp. Ами добре, тук мисля обаче аз да сложим край на епизодчето. И в следващия епизод ще продължим от тук. Ще експлорирам белогите пътища, батко. Да, добре.
Определено тук ще сложим край, за да не стане прекалено дълъг епизода. Интентай. Надявам се епизод ще ви е харесало. Пожелавам ви всичко най-хубаво. Чао, чао и до нови срещи.